Ако видиш шеф Ангелов, какво ще направиш? Това е история за сбъдването на една детска мечта. Започва с дълго и снежно пътуване. Чак от Силистра до Нови хан. Въпреки лютата зима, семейството на Ивона успява да стигне до най-горещото място в страната – кухнята на Hell's Kitchen. Съкровище малко. О! Прекрасно детенце. Много си емоционална. Здравей. Добре ли си? Да. Искаш да ме цункаш ли? Да. Давай, сега момент. На колко си години? На 5. На 5! Изглеждаш по-пораснала. Ивона и шеф Ангелов вече са в епицентъра на границата между синята и червената кухня. Братче, сестриче имаш ли? Да, не на 9. На 9? Момче или момиче? Момче. Батко, грижи ли се за тебе? Карам са. Да ти кажа, нормално е. Аз имам 3 деца и едно внуче. 3 деца се караха всеки ден. Ама това отминава. После ще станете най-добри приятели. Това е най-любимият човек, най-любимото ти предаване. Всъщност заради него започнахме и да готвим в къщи и се събуждаме и заспиваме с шеф Ангелов на уста. Какво обичаш да готвиш? Повече. Не те ли притеснява това, че малко подвиквам от време на време? Не. Всичко наред, нали? Те, защото заслужават. Искаш ли ти да си избереш какво ще хапваш? Да? Аз не мога да чета. Не да четеш, те ще ти покажат. Така, след по-малко от минути, Ивона е избрала най-добрите чинии на сините. Направим чернодробна трансплантация, просто нямаше друга алтернатива за нея. Оказва се, най-вкусният шницел, най-красивата салата и най-фината полента вече са на масата на Ивона и семейството й. Харесва ли ти храната? Да. Много е вкусно, нали? По-хубава храна яла ли си? Не. Не. Беше много вкусна. Определено надмина очакванията. Емоцията е невероятна. Особено когато знам през какво е минала тя и като знам, че искам да видя всичко в този живот. Имаш ли си любимец от предишни сезони на Hell's Kitchen? Зачоткин. Зачоткин? Избрахме го за шампион. Много добър готвач. Малко е штурав, да ти кажа. Малко е лудичък. Ама тя в кухнята лудостта е предимство. Те и за мен така говорят. Ти смяташ, че съм луд. Аз луд ли съм? Не. Не, нали? Чухте ли? Детето каза, не съм луд. И така в този ден мечтата на Ивона се сбъдва. Сега на дневен ред е мечтата на нейната майка. От 21 година насам трансплантации чернодробни на малки деца в България не се извършват. Което съответно води или до заминаване в чужбина, или до летален край. За жалост, никой все още не е решил проблема, въпреки нашата многогодишна борба това да се промени. За Здравей България, Иван Кънчев.